Ако искате да отворите демонстрационна сметка с Pocket Option, сте на правилното място. В това видео ще ви покажа как да създадете акаунт, да използвате платформата и да се възползвате от бонус за депозит. В описанието ще намерите линк към брокера, който предлага на нашите зрители допълнителен бонус за депозит. Нека да започнем. Отварянето на сметка е много просто. Просто кликнете на линка в описанието, за да отидете на сайта на брокера, след това въведете имейл адреса и паролата си. Потвърдете, като натиснете бутона и това е всичко, автоматично ще бъдете пренасочени към търговската платформа. Ако искате да се възползвате от специалната оферта, не забравяйте да отворите акаунта си чрез нашия линк. Без него няма да можете да получите бонуса за депозит. За да започнете да използвате платформата Pocket Option, първо изберете актива, с който искате да търгувате. Това може да бъде валутна двойка, акция, криптовалута или стока. След това настройте графиката по начин, който е най-удобен за вас. Можете да регулирате времевите интервали, да превключвате между типовете графики и да използвате инструменти за рисуване, за да маркирате трендови линии или ключови нива на подкрепа и съпротива. След това задайте параметрите на сделката, сумата, която искате да инвестирате и срока на изтичане на опцията. Добавете технически индикатори като подвижни средни, RSI или MACD, за да ви помогнат да прочетете тренда. И след като анализът ви е готов, изберете посоката на движението на цената, нагоре или надолу, и отворете сделката с едно кликване. Можете да проследявате резултата в реално време на графиката, а когато опцията изтече, веднага ще видите резултата от вашето решение. Можете да тествате всичко това напълно безплатно на демо акаунт, а ако сте готови да направите депозит, ето как работи. Щракнете бутона в горния десен ъгъл на екрана, след което изберете предпочитания от вас метод на плащане, можете да депозирате с онлайн портфейли, криптовалути или банковата си карта и въведете сумата, която искате да депозирате. Процесът е бърз и сигурен, а средствата обикновено се появяват в акаунта ви в рамките на минути. Ако сте се регистрирали чрез нашия линк, ще получите и допълнителен бонус за депозит от 50%, което е отличен начин да увеличите началния си баланс. След като депозитът и бонусът ви бъдат потвърдени, ще имате допълнителен капитал, готов за търговия. Надявам се, че това видео беше полезно за вас. Ако беше, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми, за да не пропуснете ново съдържание. Благодаря, че гледахте.